много съм доволен от това, което видях. Пьотър Несторов, първо искам да го поздравя. Преди една седмица бяхме съотборници за националния отбор. Намира се в чудесна форма. Показа го и днес на финала. Симеон Терзиев също го познавам много добре, тъй като в София доста често го привиквам, за да играем спаринги заедно. И двете момчета ги познавам, млади, перспективни. Симеон Терзиев имаше проблеми с травми, затова и сега след матча му казах да не бъде толкова разочарован, тъй като самия факт, че е достигнал финал след тежки травми, говори, че се намира в... тепърва намира своя ритъм, докато Пьотър наистина показа и затвърди това, което играе в националния отбор. Много солиден, уверен и съм сигурен, че му предстои една прекрасна година. Физиката или психиката, върху което трябва да работят в тази така възрастна преходна? Със сигурност и върху двете неща, тъй като и двамата тепърва започват да играят в мъжкия тур. Със сигурност доста физика на първо място, но и психиката е изключително важна. И за двамата предстоят трудни години, тъй като това е най-тежкият преход между юношеския и мъжкия тенис. Всеки един, включително и аз съм го изпитвал. И затова и сега, след като ги поздравих, им казах, че могат да разчитат на мен за всичко. Те много добре го знаят, но винаги съм насреща с каквото мога да им бъда полезен. Базата в Благоевград, как ви се стори? В залата бях виждал само на снимки, след като я бяха открили. За първи път идвам тук и съм много приятно изненадан, тъй като играя по целия свят и смело мога да кажа, че такава зала няма дори в София, не само, никъде няма такава зала. Съм много приятно очарован и това си говорих и с моят личен тренер, тренер на националния отбор, че тук могат да се провеждат доста големи турнири, не само държавни първенства. Как се вижда идеята на федерацията, разширяване на географията на този вид спорт, не само в Бургас и в Пловдив да се провеждат държавните първенства? Винаги съм приемал, винаги съм приемал такива идеи, защото е нужно тениса да не е концентриран само в София или в Пловдив, в големите градове. Нужно е да се правят състезания навсякъде и наистина това много ме радва и не само самото провеждане на такива турнири, пак казвам, самата инфраструктура тук е изключително впечатляваща, което може само да ме радва и си пожелавам все повече такива зали да има в страната. А вашите амбиции? Моите... Очакванията за сезон. Моите очаквания, аз лекувах малка травма след мачовете за Купа Дейвис, затова пропуснах и два турнира последователно в Италия. Сега всичко е наред и в понеделник почвам тренировки на 100% отново и в края на седмица заминавам за три последователни турнира от веригата на ATP Challenger. И след това се надявам след месец и нещо участието ми на Ролан Гарос.